труд за недвижимо културно наследство, както познатата абревиатура НИКНА. Да, има едно много интересно и много подробно изследване на паважите на София. Не съм чул, признавам се. Ами, аз ще ви го изпратя. Да, после ще така, значи, тези решенията за павирането на софийските улици е взето 906 година. От тогавашното общинско ръководство на кмета Мартин Тодоров. И имало най-различни възможности, включително и да се асфалтират улиците, защото тогава София току-що станала столица, нормално е града разраства бързо и е нужно да се благоустрои. И след като обсъждат всички аспекти на възможностите, дали паважи, откъде кариери, от какъв точно камък ще се правят, дали асфалт. Тук отварям една... Тогава има алтернатива асфалт. Така, отварям една скоба, че асфалта съвсем не е модерна настилка. Модерна в смисъл съвременно. Че от сега, от вчера и от преди 20 години и 50 години. Очевидно от 120 години. Асфалта е една известна стара настилка. Разгледали са и двата варианта. Паважите са били по-скъпия вариант. Но абсолютно дълговечен. Траен и с много предимства. Като например лесни ремонти. Дигат се малко павета, правят се ремонта, връщат се обратно. Отцеждат водата, не пречат на околната зеленина. И най-вече, нито в тях може да има дупки, нито да се изтърка този гранит. И тогава общината, която също не е имала средства, е сключила заем 50 000 златни лева. С който заем се е задължила. Не искам да ги пресмятам колко са в днешни да, левове, се е задължила за примерно 50 години да изплати този заем. Тоест 56-та година е трябвало да бъдат изплатени, да бъдат изплатени парите по този кредит. Общината, понеже е била много добре управлявана, е изплатила тези пари 30 и някоя си години. Тоест 20 години по-малко, по-кратко. Тоест за по-кратко. Искам да кажа, че нашите дядовци са платили с общинските си данъци тези павета. Павета. Те като строителен материал са на място. Тоест те са ни безплатни. Да. Нямато и първо да ги купуваме. Те са си там, да. Те са си там на място. Да, някъде липсват, да, другаде трябва да се позакърпят, може би да се дигнат всичките, да се пренаредят, да им се оправи основно. Какъвто е на дълго случай. Какъвто е случай на много места, както трябва да бъде. Не, ние сме съгласни сега това цялото богатство да го преместите някъде другаде, надявам се, че се стопанисват. И да ги заменим с асфалт, който, ако си представим, че 906 година в София беше положен асфалт, нали си представяте колко пъти щяха от тогава да се преасфалтират тия улици? Да се кърпят, да. Частично от улица до улица, от ляво платно или дясно, няма значение, или тотално да се дигне всичко и се сложи ново. Да, аз спомням си, че в началото на предварителната част от този разговор обсъдихме това, че жълтата павета са стигли до Лъвов мост на времето. Не. До Лъвов мост, до Лъвов мост, да. До Лъвов мост. И сега отсечката от Лъвов мост до ректората, да кажем там 300-400 метра, като е с асфалт, кое е по-хубавото? Движението отново след 400 метра стига и там етапа. Който вадат обикновено, изваждат на ден ред аргумента, е, че при асфалта скоростта е по-добра и според някои... Ама каква скорост за 400? Каква скорост за 400 метра? Че то в 400 метра, докато се увеличи скоростта и трябва да спре човек. Видиш на следващия светофар. Да. И пак казвам, тогава, 906 година, са искали София да прилича на останалите европейски градове.
Те са били с паважи. Те продължават да бъдат с паважи. Ако се разходи човек в Прага, ще видите, че цяла Прага е в павета. Включително и тротуарите на Прага са от едни малки павенца 8 на 8. И всеки квартал, рисунъка, който се получава, защото те са с едни фигури, тук са на диагонали, другата страна имат някакви други украси. И в Прага, и в Чехия въобще работят много български павиори. Така че, ако толкова много нямахме, да бяхме изпратили кадри някъде да се научат. Или да поискаме братска помощ, елата ни научете, защото ние сме забравили как се редат павета. Върнете се в България да обучите нашите павиори. Докарайте, командировайте за 2 месеца едни майстори, те ще научат едни хора. Те пък от своя страна, своите ученици. Като стана дума за 906-909 година, в началото на миналия вече век, всъщност това, което ме провокира да и потърся за разговор, беше... Бяга максимално от политическия контекст, но все пак говорим за управление на град София. Изявление на кмета на град София в контекста, в посока на това, че едва ли не от десетилетия, поне аз така лично субективно го разбрах, от десетилетия в България не се, в София в частност, не се опазва културно-историческото наследство. И първият ми въпрос към вас е, вие като архитект, като човек, част от този експертен съвет към Министерството на културата и така нататък, как бихте коментирали това? Факт ли е, че не се опазва историческото, културното и историческото наследство? И какво може да се подобри? Нека да даваме алтернативи. Значи, че от десетилетия не се опазва е факт. Просто защото, много, ако се върнем много назад, понятието опазване на културното наследство някакси не е съществувало. Имало е един закон за народните старини, от Фердинандово време. Добре. Общо взето тогава се обръщали вниманието, тук там някой манастир, църквите, стари училища, такива неща. Защото те в тези сгради, които днес ние наричаме паметници, те са били техните съвременни сгради. Те са живели в тях. Те са живели в тях. Използвали са ги и някакси не можеш да ги наречеш паметници. И паветата са били нещо чисто ново при. Да, паветата. Ами, паважа е цивилизационен символ на градовете. Римските градове, там където легиона се установява и си разчертава улиците, отначало е лагер, нали? Трева и кал. Когато това нещо стане град, веднага първата им работа е да направят паважа. Аз съм чел такива научни... Селата в средновековието са били кални. Градчетата са имали отначало кълдъръм, после паваж, защото това е било едно по-високо стъпало на развитието на цивилизацията. Добре, тогава ще ви задам провокативен въпрос. Асфалта днес не е ли такова по-високо ниво от цивилизационно? Не е по-високо, защото асфалт съществува не от днес и от вчера. Говорим, че 906-та година... Сме имали избор, павете ли асфалт. Асфалта се произвежда на базата на битуми, които някога са ги вадили като полезно изкопаемо, сега ги до голяма степен произвеждат като продукт на петролната индустрия, да, като остатък. Странично. Опазването на... После има един период на неопазване, когато след войната се счита, че всичко, което от царско време е от преди войната, е буржуазно и то следователно не е хубаво. Какво ще го пазиме толкова много? Значи, ако го употребяваме да ни служи за нещо добре, ако то вземе да се руши, голяма работа. В този разрушителен период са ликвидирани много неща.
Не можем да ги върнем, за съжаление. В България е имало, нали, ние говорим за градска среда, но същото това се отнася и за индустриалните сгради. Преди няколко години мина искане да бъде преместено едно хале от така наречената инженерна работилница, да, инженерна работилница на цар Борис III, където ще се строи нещо грандиозно, и тази точно, това точно хале пречи. Та предписанието на съвета беше да се демонтира и премести. Защото вътре... Сграда да се премести. Сгради се местят. Да, да, знам, мислите ми, че не съм го наблюдавал в България това нещо. Така. Предполагам, че бъде интересна гледка, как ще се реализира. Поисках обаче от проектантите да кажа точно по коя технология ще се мести това, защото има най-различни технологии. Една от най-добрите е технологията на Шкода. Те правят един релсов път. Укрепват сградата, да. И лекичко така с по няколко... Но това предполага широки трасета да може да стигне. Ето е празен терен там, да. Захарна фабрика, вече от нея нищо не е останало. Има прекрасни железопътни халета от железопътната инфраструктура. Пак в този период на разрушение се ликвидира Централна гара. Централната гара беше една европейска гара, такава каквато има в Будапеща, в Прага, в Виена, в където и да е, защото техни специалисти са построили тия обекти. В Прага такава гара, която очевидно е отесняла, нали, на по-големия град, му са нужни много по-големи, да, такива обслужващи транспорта сгради. Върху старата сграда са направили една нова зала. И старата гара е вградена вътре в новата. Но е запазена. И трябва да ви кажа, че това е един инженерен и архитектурен шедьовър. То се е получило нещо изключително важно, изключително ценно. Хората ходят там да се снимат. Запази ли се старата? Не е ли така? Може ли се да я махнат, нали, и те като нас? Но 74-та година, когато се строеше тая гара, и изобщо не е ставало дума за опазване на историческо наследство, паметници на култура, няма такива. Те са буржуазни отживелици до това. Безвъзвратно, значи като софиянец, който ходи по софийските улици и като се и на всеки ъгъл нещо... си имате спомени. Ами, на практика да, на практика точно така е, да, и той спомена и в някакъв архитектурен контекст също така вписан. Тук сме играли на топчета, там сме... Да, там се криеха да пушат цигари за тези коя си стена, да. Въпросът ми към вас е като архитект, нали, който очевидно експертно подхожда към културния облик на града и историческия облик на града. Може ли да се твърди, че моето усещане е субективно такова, че точно тази връзка между недалечното минало, 40-те години на миналия век и назад във времето, следващия период, който започва 44-та, тази връзка е тотално прекъсната и според мен вече почти няма в София артефакти от това време. Не е вярно. Това е радостно, но мотивирано. Не е вярно. Този разрушителен процес постепенно е забавен в годините. Значи, той е нахлул много силно 45-та, 6-та, 50-та, 3-та. След което има едно забавене. Не е спрял съвсем. 74-та година разрушихме гарата. Малко по-късно разрушиха паметника на първи 6-ти конен полк, за да се построи Двореца на културата. И то не, Двореца на културата не пречи, не е в конфликт с паметника на първи 6-ти конен полк. Може да съществуват и двете. Паметника го разрушиха, за да се издигне паметника... Символ на държавността. Да, не знам защо го наричат 1300 години България. България не е на 1300 години. Има го това забавене. Има едно осъзнаване, че тези неща са ценни. Тогава какъв е конфликт? Този процес,
този процес е мъчителен, защото изисква промяна на съзнанието. Ние го имаме. Ето, говорим с вас и сме общо взето на един акъл, професионално и граждански, по отношение на нуждата да ги запазим. Така. Къде идва конфликта? В какво се появява напрежението, което води до събаря на къщата на известния бизнесмен Кирил Японеца? Така. Къщата с ягодите под заплаха, тази къща на архитект Фингов. Фингов на архитект, да. А ние се гордеем с самия архитект Фингов. Но къщата му най-вероятно ще и тя ще последва ли палеш от някой кошар. Да, примерно. С складовете в Пловдив. Къде е този конфликт? Къде започва това напрежение? Аз съзирам този конфликт в две посоки. Първо, тези сгради, когато са наследствени, била на дядо му, после на баща му, така сега някой нашата временник живее в нея. Поддръжката на една такава сграда безспорно е сложна работа. И скъпа, и скъпа работа. И поради тази причина хората, като нямат средства, дигат ръце, не могат да я поддържам. Обаче аз казвам така, ако ти имаш една стара кола, която не можеш вече да й плащаш ремонтите, не можеш горивото и така нататък, какво я правиш? Продаваш. Или я бракуваш. Тя е в движение, тя е годна, ти я ползваш, обаче поради някаква причина вече тази кола ти тежи. Какво? Нека кажем, че колата е Ford Mustang 69-та година, легендарен модел, много скъп. Да кажем. Олдсмобилник. Примерно. Така. Какво я правиш? Не я караш на сметището. И не оставаш да ръждяса и да изгиня. Продаваш, за да вземеш парите. И който може да я поддържа и си е навил на харча, идва... В съответствие с законите. В съответствие с законите, има човека пари, доставя му удоволствие да живее, оценява я тая сграда и я поддържа, както стана с бившото китайско посолство. Нали? Стегнаха, тя беше идея пътник. Аз мисля, че бяха описали по тази схема, да. Но и се намери купувач, който е направил. Да, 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 оцениха, че това е едно бижу. И че то е просто безценно. Тая сграда няма цена. Да, тя е красива, много наистина. Тази сграда няма цена. Стотици милиони да ги поискат, винаги ще могат да ги получат. Като противник на намесата, в смисъл такъв, никой не бих защитил позицията да се национализира, да се конфискува, да се вземе. Има ли законов механизъм, посредством който общината или съответните държавни, примерно Министерство на културата, НИНКН, или който е отговорен пряко за опазването на този конкретен исторически обект, културно-исторически обект, да се намеси, да се намеси, да принуди по някакъв начин в рамките на закона и в рамките на приемливото собственика, който и да е той, да предприеме някакви така, действия. Значи има. Това е в закона за културното наследство, членовете от 71 до 76, които третират точно задълженията на всеки един в тая компания. Сега общината се оплаква, че опитвайки се да прилага тези разпоредби, веднага започват обжалвания, веднага един от собствениците, дори ако го няма, цялата процедура спира, става една безкрайна съдебна сага. Но след като се вижда, че тези точно разпоредби затрудняват, не работят в пълния си обем, еми, кажете, искаме от законодателя да разплете този възел, да облекчи процеса, има достатъчно много време, в което говорим за града, който е една шеста от България. Можеше да се случи. Постичайно с нашия кмет е част от партията, която има политическата сила. Да, независимо, да, просто обърнете се към парламента и кажете, ето я тук работи, не работят. Оправете ги така, както, например, прословутия ЗУТ, Закона за устройство на територията. След неговото приемане, първата му промяна е един месец след това. Откакто е приет, над 100 пъти е променен.
Значи, той е вече толкова закърпен, че от първоначалната му рокля нищо не е останало. Цялото е кръпка до кръпка. Значи и този закон може да се промени. Могат да се направят така нещата, след като казваш, имам желание да опазвам културното наследство, само че закона не ме подкрепя. Хайде, направете закона така, че да ни подкрепи. Става дума за закона. Споменахте в началото на разговора и за индустриалните, промишлените зони. Същия ли е проблема по отношение на това, че, например, трайния завод или еди кой си завод или еди коя си фабрика около нея, логично, поне за мен логично, за вас предполагам професионално им обяснение, винаги има някаква буферна зона, зелена зона и така нататък. Разпростира ли се проблема с ЗУТ, например, и върху това, че ако тези, как се казва, парцели, тези парчета, имоти, да, точно така, са били продадени, отчуждени от общината, продадени на част и собствени, в смисъл общината се продала ги на някой, и там сега се планира някакъв строеж, това може да е поредния, примерно, абсолютно излишен за София мол. И точно, може, как точно може да регулира това го казахте вие. Въпрос на общ устройствен план. Зависи какво плана ще предвиди. Има или няма такъв момент? Работи се. Работи се. Много дълго време се работи. Преди няколко години, примерно 5 или 4, вече не си спомням, бяха представени за обсъждане два подробни устройствени плана на централна градска част, зона Север, зона А Север и зона А Юг, които включват точно тези пространства, които са между Дундуков, Цар Освободител, Алабинска и на изток. И там проектантите се бяха постарали да изпълнят всички инвеститорски желания. Кой каквото си беше поискал, му го бяха отразили в този подробен устройствен план. Това добре ли е или го казвате критично? Критично го казвам, защото тогава от Камарата на архитектите ние възразихме много решително и много аргументирано. Писахме становища и трябва да кажа, че бяхме чути и много от тези грандиозни намерения отпаднаха в последствие от този план. Например, да се събори хотел Лила и на негово място с същото петно да се построи 18-етажна сграда. Помня този дебат. Така. И понеже в близост е Министерство на транспорта, което обаче е малко на площ, високо, но малко на площ. Хотел Рила е колкото три пъти Министерството на транспорта. Да. Нали си представяте каква стена се изправя там? Така. Три хотел... Три министерства, едно до друго. Да, грандиозно. И тъй като това е една голяма обществена сграда в центъра на София и проектантите са длъжни да осигурят паркоместа, предвиждаха в градинката пред Рила да се направи един много голям подземен паркинг. Обаче се знае от специалистите, от историци, археолози, архитекти, които работят в областта на история на архитектурата, знаят, че там е ъгловата кръгла кула на стената на Сердика. Долу в градинката, там е тя. Историко-архитектурен резерват. Да, така както знаем, че източната порта е в подлеза пред президентството. Дупката пред Сум, така наречената. Не, дупката пред Сум. А не, да, пред президентството. Дупката да. Пред президентството, да. Между президентство и Министерски съвет. Там е източната порта на Сердика. Долу, вижда се, всички могат да минат по старите римски паважи. Огромните нали, каменни блокове. Е, там при Рила има също една такава кула. Тоест там този план влезе в сила. Не може, да, там не може да има въпросния гараж. Какво има в недрата на София, не е неизвестно.
Това се знае от специалистите, от нашите стари професори, които са правили проучвания при фундирането на всяка една сграда в центъра на София. Да. Всичкото това е описано и се знае. Има го в учебници. И сега да се правим на изненадани, че сме намерили някъде гробница, Имате предвид най-пресни случаи на Московска. Многобройни такива. Значи от източната порта на Сердика, която е била в Подлеза, сега я намираме, до Народната библиотека. Това цялото е некропола на антична Сердика. Добре, един скептик. Там, където и да се изкопае, трябва да очакваме нещо. Като в други части на света, където и да копнеш и за нефт, при нас излиза. При нас пак нефтоподобно излиза, защото то е всъщност толкова. Обаче съм един скептик, аз бих ви казал, да, ама вие по този начин обричате на практика развитието на града, спирате бизнеса, така едва ли не. Искате да направите държавата и в частност общината всесилни, които да блокират инвестиции, интереси, намерения. Кой е казал, че бизнесът трябва да се случи на улица Леге? Нали, бизнесът може да се случи на Тодор Александров. Или на Цариградско шосе при Капитал Холдинг. Нали? Да. Бизнесът не може ли там да се случи? В Солун няма ли бизнес? Че Солун е един много по... как да кажа, Солун е с размерите на София, с много по-развита търговия, бизнес, пристанище, делови център, да. Ами, човек като погледне Солун, той е равен 10 етажа и нищо не стърчи. Но не му пречи да... Но не му пречи да, да бъде голям промишлен и търговски център. И да има 2 милиона жители, и огромно пристанище, и търговско, и гражданско, и всякакво, и летище, и т.н. Без да има 18-20. Да, и в Солун под всяка улица има разкопки. И ходим там и се снимаме. Да, очевидно, нали? Нещо в нашия модел. Или ходим в Римския форум, а Рим е в павета. И римляните не протестират за това. Целият Париж е в паважи. Цяла Виена е в паважи. И хората си ги пазят. Прага, казахте, също в паважи. Да, Прага е в паважи. Германците си махат асфалта и си връщат паважите. Защото са по-екологични. Защото асфалта на всичкото отгоре има емисии, които ние тук в топлината ги усещаме, когато се нагрее, и ги има коловозите под тролейте. Аз спорих с заместник кмета по транспорта при последното му посещение в нашия съвет, когато дойде с желанието на общината да се премахнат паважите по Пенчо Славейков. Точно там иска да ви помоля да поговорите малко така, за това, че те са всъщност част от културния облик, от културното наследство на София. Е, да, нали говорим за всичките тези паважи. Да. Миналата година беше ремонта на булевард Прага. Експертният съвет не даде съгласието си за дигането на паветата. Даже изразявам се неправилно, правилният термин е паваж, а не павета. Експертният съвет не се съгласи. Каза им, че тези паважи трябва да се върнат. Въпреки това, те казаха, че ще махнат павета. Да. Упорито... С какъв аргумент? Сигурно, защото няма павиори. Които павиори наши работят в Чехия, които, да, в Прага и в Европа. Да. В Холандия са чули за този проблем с липса на павиори и са изказали готовност да окажат помощ.